Давайте всички YouTube потребите и Minecraft и на вас да направим снимки на оцеляване с мой приятел Овен Зайс. Попаеш в пещерата? А, попаеш неща. Чак, чак, чак. Неща. Нахани с... Наслаждавай с... Има още толчо. Тук си има толчо, някакъв е бил тук. Чакам и ако тук някой ни имаме... Ама това да лъчи ли от спа на това място? Спокойно бе, чакай да направим и ще видиш бе. Координа. Откъде я взема? Откъде я взема? Човек уби на мене нещо, уби ми гуде. Прасе на култура. Човек, че реших, че имаш трол фейс. Ти си трол фейс, така и така. Кой ли си бе? Остава бе. Стил ми звъни. Е, не мога. От таблет съм. Ще снимаме с него. Хора, сигурно следващия клип ще е Совен Зайс, брат, в чет ми, защото той ми звъни. Да го ям. Мокни бе. Ей, Офтун. Къде отиде сега? Къде отиде? Ама, ти си тук бе. Реших, че пак тръгна някъде. Да бъдеш тук. Ама, тук стих ти с пак 17 блока. Мислиш, че аз взимам такива бъклучарски нещица? Да, по принцип, но сега не. Що пак ми звъни? Ще гръмна. Ати, ще ти скачаш на пак конференция. Не, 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 ала не, не, не. Просто не. Инкогнито. Чуйте, може да кажеш една дума. Въртал се! Служи се на инкогнито. Макни, не, те служи аз тебе на инкогнито. Сега поема ми, че може някой дойде и да... Не случи... Покажи ми вече каква вещина да ресна къщата. Ама не стои само в крафтинг тейбъла, сега ще кажа. Е, аз направих баси и къщата. Е, откъде си я взе пар тя си я ти? Маш на тук цилиндър. А? На мен ми се бави. Откъде майка сега се разпитам откъде я взе? Казвам ти, дай го към я. Ах, ти лъжец. Ах, ти тапака. Аз кажи ми някога да съм лъгал за нещо подобно. Даже по принцип не лъжа. И почва се хората, почва да се измисла. Ама не ме хвакарваш някакви с филми сега, че... Съсредоточи се върху клипа! Съсредоточи се върху клипа, моля те! Ти си същия като Гош. Али, Ръжа и Майка.
Are răzat cu nema, nu mi-a interesat, mi-a ucilist. Happy! Când o lăsă mur. Ali răzat, ai mai tău. E și veieța, mi-i. Nema gubi și de găsea. E pieța, mi-i. Nu știi dărvă? Să vă fiești emoțiau. Чакай малко, за малко спим на пауза, хора се дим, ще се видим. Спим за малко на пауза. Добре хора, продължаваме клипа. Тя ще се събере дърво. Мъкни бе, рели раза. The fuck face. Ти си овца, овца и фриал. Хора много е грозен. Отиди да ми събереш камък и стъкло, за да не откачу. Ами... Ядене! Не, аз се лошо. За какво ти е заден ход? Ама не си хвърляй, направи печка и го изпечи. Имам магиосен меч. А не мисля, че имам там. Ага, имам. Направи печка и го изпечи. Добре, разбрах, е нужно им стария. Нужно, защото не можеш да го набиеш в дебелата глава. Ти знаеш какво е расист? Да. Подобно ти. Мам, с чуя нарезвам. Мразя ви! Шибани неща! Спитала! Сигурен ли си, че на лицето ти шибана на дните? Не обвиняй нещата. Не, само това. И паднах долу, браво. Ама може ли да я реснеш така, че да я могат се доближават? Да. А? Да. Да, ти си могъл нещо, бе. Слави, очарован си. Марти, ще пребия. Помогни ми да, защо стоиш на едно място като умрелец? Не ти се игра, па искаш ли да снимам клип? Добре хора, изглежда това ще е така на нашия клип. Ще се видим следващия път. Чао.